За две седмици в къщата Давид и Елеонора стигнаха до истини, които ги доведоха до ръба на отчаянието. И двамата осъзнаха, че са загубили нещо, без което ние хората не сме устроени да живеем. Любовта. Елеонора искаше ново начало, а Давид страдаше по безвъзвратно загубеното минало. Една жена искаше да бъде отново влюбена, а един мъж да запази нея. Момичето, без което животът изглежда невъзможен. Както често се случва, двама души бяха допуснали онези фатални грешки, които превръщат любовта в омраза. Преди 5 дни, Big Brother даде шанс на Давид и Елеонора да преоткрият чувствата помежду си. Те напуснаха къщата за своя романтичен уикенд, където да обмислят бъдещето си. За Давид и Елеонора предстояха 3 изключително важни дни, защото ние хората сме устроени да приемаме всичко, но не и самотата.